Здрасти. Така. Скъпи ми синко, пиша ти бавно, защото знам, че не можеш да четеш бързо. Вече не живеем там, където живеехме, когато ти напусна дома ни. Баща ти прочел в някакъв вестник, че на човек му се случват най-много неприятности в радиус от около 30 км от дома му, затова се преместихме на друго място. Така! Няма да мога да ти изпратя адреса, защото последното селско семейство, което е живяло тук, е взело номерата на къщата с тях, за да не си намерят адреса. Това място е наистина много хубаво. Дори има и пералня, но не съм сигурна дали работи добре. Миналата седмица сложих вътре малко дрехи, затворих капака и дръпнах синджира. От тогава не сме ги виждали. Така! Времето тук не е лошо, само дето миналата седмица валя 2 пъти. Първия път за 3 дни, втория за 4. Относно това пълто, което искаш да ти изпратим, Чичо ти Гошо каза, че ще е прекалено тежко, ако го сложим с копчетата в колета. Затова ги отрязахме и ги сложихме в джобовете на пълтото. Така! Оня ден Муньо си заключил ключовете за колата вътре в колата. Много се бяхме притеснили, защото му трябваха цели 2 часа, за да си отвори колата и да ни изкара с нас, с баща ти отвътре. Така! Не знам защо ми става смешно, когато ти пиша. Още ми е смешно. Така. Сестра ти роди бебенце, но все още не знаем какво е то. И ми е трудно да ти кажа дали си станал Леля или Чичо. Бебето много прилича на брат ти. Да, нищо. Продължавам да го късам. Спирам да го късам, защото ще стана. Войчо ти, казах Войчо ти, Крум, падна в един казан за ракия миналата седмица. Много ми е смешно, не знам. Май съм... Доста съм тъпа, май. И като се смея се треса цялата, защото съм и дебела. Много обичам да ям хартия, не знам дали съм ти писала за това. Нека да ти разкажа за Войчо ти Крум. Значи той падна в казана, както ти бях писала вече, миналата седмица. Някакви хора се опитали да го издърпат оттам, но той успял да отбие нападението им. И след това се е отдавил. Кремирахме го, но той горя цели 3 дни. Краката му мисля, че все още тлеят. Така! Даваш ли? Добре. Ще повърна след малко. Няма, добре. 3 от твоите приятели, Балкански, Козунака и Злостара, паднаха от моста преди няколко дни, докато се возили в самосвала. Злостара карал самосвала. Той успял да си отвори прозореца и да изплува. Обаче Балкански и Козунака не успели да свалят задната преграда на самосвала и се отдавили. Така, вътрешния ми глас напира. Абе, нямам повече какво друго да ти кажа, синко. Нищо изключително извънредно не се е случило тук. С мама, с мама пък, а с обич, мама. Балканка. Ставам и си тръгвам. Първо писмо, защото написах, не знам.